хора, аз съм Крис БГ. Говоря тихо в момента. Просто защото сега е вечер. Да, 21 минута. Е това. Малко. Още малко. Какво има? Нищо интересно на новия пазар след това. Не, мерси. What the fuck? Ама... What the fuck? What the shit? След това, брат. Мисля малко да поиграем. Аре, да, аз съм малко болен. Не знам дали знаете. Това не е добре. Почвам отново да ме къта. Извинявам се, че нямаше клипове 5 дни. 4, не знам. Да, мисля само да пусна голема. Това се разсея в голема. Скелетара мета го очистя на хубаво и ще... малко... Шит! Само където ми клоня ще умре мангала. Умре. Това е хубаво. Бре, как може ми пуснеш на миньоните скелета на армия? Това не го успявам. Ама се тая, просто едно от момчето. Айде и там. Това не е вече. По-добре ти убия наглия принц. Мали, тия ми го направиха принца на манджа с грозите, бе. Баси, келеса. О, май. Умре. Пълен провал. Защо? Значи не може да направя. Ма няма нищо да направя. Как си мисли? Събахтаните, ако не отчитат. Ема кое? Фак. Колко път? Нищо. Добре. Тия, чухте ли е така? Нещо по-ми се причу на мен. Седно. Пускай. Това да скелета армия. Ще измре. Ще ги изколя като пръслета. Ела ми тук. Ти влезна мазно в гръб. Сега ми пусне шманата скелета на армия ли, какво ти ми пусне? Аз не знам. Не си има проблем с това момче. Моля те, стига, това не е честно. Добре, победата ми е сигурна. 100%. Вързан е. Просто ми е вързан. Бой. Тупи. Не! What the fuck? Oh my god, макото му става на 47 ли, колко беше там? Мале, колко бързо брал. Окей, Стартинг, какво добре, бях убеден, че ме пусна толкова. Това мангалче си бъде усран душите. Абе, аз бе умреч. Бум, моля те. Плиз.
legendary има ли бе, брат? То нямам право да имаш legendary. Фак. Ай, убивай са толкова. Не, те ще го убият, ама като умре, той след това ще умрете. Ай, по-бързо, айла, майка. Аре бе. Пусни един гърмитан ги убива. Абе, това момче полека ли се с мене, бе? Или нарочно го прави? Не, това е май. Мале тук малко писа. Сега сме го пусна. Аз съм беден. Сега го пуска, аз съм беден. Пуска си. Ще ме натараме от страна до ушите. И сега сме го пусна. Не, аз първо ще го скъпа колата. Моля те, не ме наказва като ме Чура. Ще плача. Ой. Защо нямам много късме? Не. Едно казах да. Бе. Да гледам положително, както казват хората на живота. Абе, ти е балвали се, как ще пусне скелетен армия в това, в Poison, докато върви. Аз му викам това. Тук. Аз се па на това, ще пусна това, на това, па на това. Абе, мангал ли си, бе, момче? Абе, ти не искаш да се върши с мене. Абе, момче, стига. Давай. Какъв му набих. Бумя. Аз мислех, че това е рейд. Не обърках. Рейд го обърках с Poison. Бумя. Време. Вака. Бихме. Бием, ай. Давай, няма си дам. Квота му е на супер малко. Няма дам. Не. Тук път няма си дам. Умира. Умираш. Момче. Ще умреш. Клея се. Моля те, бе. Аре, умри, бе. Хирва. Ликав съм скапан. Не, хора, съм супер скапан. Ютубър, не знам. Абе, маля съм големи чут, бе. Но не пуснах там шивания Poison. Ай са, поемам в гъза. Поемай в гъза, бе. Фък. Не, Poison. Пам. Да, това е такова. Бе. Но то стана на 253 ли, не знам. Добре. Последна игра. И това ме да бъде. Не знам. Ростов. Пусна това принц, така мазно. Пусна един рейд, ако ми пусна стрелял. Фак. О май гад. Не. Майко. Загалих я. Защо е? Всичките ли имате спарки, бе? Вие сте бас мангали. Само не ми кажете, че използваш огледалото си спарки и ба майката. Моля те. Мале, как му стана колата точно на 1000. Бре, ако му пусна Poison, колко кръвно му вземе? Само разбера. Вау. Пая се му.
5 левел голем. Абе не е малко. Бе не е малко. Ма и аз мога да съм мазен като тебе. Ма много по-слабо от тебе. Имаме Уилър на втори лева. Добре. Аз пивам рейдки. Това ви говорих, хора. О май гад! О, ти баба. Лев нали бе? Лев към мен. Пам. Лев към мен. Лев към мен. Ай, левка и си поема в къзлем, че. Ай, левка и си поема в къзлем, че. Къза. Айде, идва скелета на с тебе. Айде, право на стълце. Добре, сега само победи. Една победа. Тук май загубих. Не, хора, вижте, са спарки. Те имат спарки. Имат легендарки. И, нали, има легендарка. Тук му е много по-силно от мен. Забележете само. Той да... Моя 5 лево изра. What the fuck? Има спарки, аз нямам легендарки. Миньонче на втори лево. Скелет на нидата. Чай, моя голем искам да видя. Гигант. Да. Стрелите ми те са на 7 лева. Карай, по-върто. Мали, наблизава седма арена. Хора, побудявам се. Бе, как му съм седма арена и още да нямам легендарки? Това не е смешно дори. Не само смешно, ми е провал направо. Ай, пусни ми скелетара ми и поема в гъза. След едно му казах нещо слабо да ми пусна, което умира против, което е против пулса. Умира бързо в пулса. Добре, мисля само му пусна миния хон. Пак. Добре, съм пусна голем. Не знам, що го пусна вътре. Фак. Добре, голема се е по-бърз. Опа, ще още една скелетна армия. Айде. Опа, какво стана вече? Той не е армия. Опа, защо гърмат? Опа, не знам. Аз съм накадарен. Добре, ти момче, си много странничко за мен. Добре, сега ще ме биеш ли, бе? Абе, това вече е провал, бе, хора. Набия хора с паркито и най-слабите да не мога ги бия. Това е провал. Добре, хора, това мисля да бъде този клип. И добре, хора, това бях аз.